Assis aurait au point. Ouais, tu es. Добре, почваме с цака. Да ме размаже набързо и да няма трети матч, да няма втори матч. Да, той е с тотна. Има Рашфорд. Да, има някакъв проблем с този неговия нет и направо е ужас. Имам чувство, че едно игра в някакъв дилей с него. Много странно. На някакво много странно се движат. Тех ще гледат тук от тази нашата група, дето си играеме за турнира и да пусна един лик и тук, после да гледате за прокула, като искате. Добре вървяем за се. Ти имаш бая карта, значи. Чакай, братле, не така, моля ти се, не дей ми вкара два от та от линията. Много се научил да игра от та от линията и мен много ми е болен проблем това. Особено като е на него просто много се получава човек. Моите стават като някакви пияни, като иде на та от линия. Ами, рядко, много рядко. То е по смисъл единично го правя. Не го правя постоянно. Той много се получава. Иска да пуска тази топка и това е човек. Тия глупа ми омареш човек му права, дава му да я подаде, да направи един фит на страни, това обаче прави някакви други рък. Ау, какво беше това? Какъв беше това финеза? Мале рахите, край. Те това е да си стрил и какво дева. Жалко. Това беше шанса ми. Ще отпича много игра, не? И ми е неудобен като стил, разве смисъл, много мисъл кой като стил. Ммм...
гледай бе, човек. Негови играч тръгва три пъти по-бързо от моята, аз това не мога да разбера. Всеки, винаги когато играем така, него ти речи са винаги по-бързи от моята. Его, и не може да ми вкара. Ау, бати късмета, бро. Гледай, човек, пак неговите ще стигнат преди топката, бе. Защо винаги е... огано. Ай, май Ди Мария, човек. Айде, е, не можах. Мале, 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 как се измъквам тук. Поне не мога повера. Да, да, в смисъл, аз като си редък футболист, то ми забива, бе, човек. Гледай бе, човек, защо... Знаеш кога съм му задал да стреля, бе? Защо имам такъв бътън дилей, бе? О, браво. Как ще ме бутне? Не, при нас беше добре днеска. Сега има някакъв вятър и нещо като, нещо като буря, така малко, мини буря. Да, гадничко е доста времето. През деня се ядваш. О. Аз чаках един дърва да ми го карат, слуя ми. И си седех вкъщи, си цъках там, гледах някакви сериали. Е, стига бе, човек, това най-много мраза. Айде, вкарам я вече. Право няма смисъл да игра втория матч. Така ли че ме бие? Много се дразна, човек. Така е така, винаги всеки един рикошет му в него, всеки път така как ми прави гол, почти винаги има някакви рикошети, човече, направо не му. Е, паф, карах я, бале, реко, че излезе на тоя чипшот. Ще да обсувам цялата игра. Много глупав гол му вкарах. Ето бе, човек, защо толкова лесно ми я взимаш, бе, брат? Защо ти е толкова лесно срещу мен, не мога разбера. Това много. Е, бати животното. Аз му вкарах гол с Кансело. Ще се застрелям. Ева ти калитарщината.
мастурбира, бе. Това ме притеснява, като кажа, ще ги снимаме. Но го кажеш по търно такова, много странно. Нали сме фитнес маняци и снимаме. Не знам, човек. Покурейки. Ще играм, бе, чекай. Чай, сега съм 56-та минута. Ага. Аз игра за турнира за купата на България, е. За майка България играе. Не мога. Ага. Аз Тайсов каза, че ако случайно на някакво място да го броите и него. То есть... Да, да. Само дет не ми биха на живота. Да, ако бяха някакви такива, като по-прените, ето в Молха вкарват, да са ни разчекнали отделно. Да, за малко ще ни окъпат. Дори с тия подаръци. Ти ли немаш късмет, бе? Е, бе, ай стига, имаш други карти, а? Ей... Да. Еми, сори, бро. Айде, още по-зле, да. Еми, сори, брат. Може да я взема, бе. Така, спомня. Уинкърс. Да, всъщност. Онова поне ти доставя наслада и ти остава нещо, пък у нас не ти доставя много наслада и губиш пари. После задлъжняваш. Да, да, да. Накрая мота и бастисът дева.
Със само перос. Това с там с приятелка, с жена, приятелка, каквото искаш, това е за подприкритие, не да ми се прави, но нали съм те виждал. Ну, пресс ещё одна. Маня, спорься, Марко Матьев снима про. Продадок все за кадет сам Варан. Да и без Варана стана. Эс, а ты не слышал, это оплеер пик. То да играеш FIFA трябва да си готов да имаш много здрави нерви. Я. Бра. Берем линка до стрима. Да, аз там чакам да съберем и ще такова. Аз сам влизам. И след 2 часа. Е, бати, деко човек, финеси, пасове, тичане, борба. Аз го пакне в миналата FIFA. Направо... Да ти кажа, той на никто една FIFA не ставаше. Освен може и на много по-старите. Ей, да еба и тъпите плеерки, кога се стента. 8-8 да пай, кой или не, а са... Да, той не ми даде да пай. То май да пай го раздаваше на половината свет. Стринта 3 от 3 ми даде 8-7 плюс. Бро. И то да пай 8-8, 8-7 Унин и 8-7 Фабиньо. Ма да пане нормален човек, как играе. Не знам, мен доста бавно ми се движи. Да, аз чакам, си играе тук нека. Аз влизам в прокупса. Добре. Иначе съм доволен от получен пенс ревардът, защото им пенбе. Чакай, само секунда, също така. Его. Добре, сега влизам. Добре, 28 щица. Ще игра днеска. Дотави. Е, бате, аре поне дай един локал, бе, като нема даш икона. Това по-ако хоре? По-второто 8 щица от иконата. Викам, бале, поне локалче, сега не искаш да дадеш икона, локалче. Моя приятел да е, направил съм до 8-8 и му даде фитър стар с Диего да лоз. Не, добра карта, но все пак фитър стар. Добър ли е? Ще ви пише да играе. Ти то му се падна от синглплеер, драфт играеше. Какво трябва да е? Може да си да кимпембе и варан Менди и... Не, един друг 8-2 от Монако. Защото Станиславчо не е минавало моето МБП. То Бенефис, как ти името точно?
Викам теб, как темато? А, Божидар. Добре. Тихо е, Владо, педали. Трябва ми кажеш как пак да свържа добре там грея ли ще имам. Ти ще виж после, аз ще пратя добре, си на добре. Няма. И ти купих баран, мен би на 10 кими стрим играт. С луним съм ги свързал. Ага. Да, то си сте си супер. Да, и Кимпембе. И погуба в центъра. Точки, точки, айде, че след малко ми почва матч там. Да, че трябва само един да изиграем. Точките ти, точките ти. Ванк ти ще играеш, а? Ех. Ера киченца в моите. Да. Не има значение. Пиши. Добър екип. Инче, според мен е много добра карта, Рони. Много лошо. Ако имате 600к, взимайте всичко. Да, да. Какво прикажеш, не ми спича, даже. Аре, Ватко, искам да изтреш топката в небитието. Не, бе, шегувах се, брато. Не ти да се изтреваш топката. Еш, какви глупости правя аз. Мани! Мра. А тук да се разберат как ти се да играят про купс. Не знам, човек. Аз просто само ги добавих, защото нито знам как се добавят, нито... Имате, всичко имате. Аз дали направя един клик? Ей! Добре, че е засада това. Ай, майка ти те... Ай, аз не съм капитан, имам места вратара. Да, да, той по някой път не има никакво значение. Шари там само напред, няма да се опита някакви къси това. Е, човек, къде искам да я дам, той къде я дава направо. Ние бе са тук в лигата, аз се учим в грешките, да може за Балканската лига. Да ги
повтаряме. Чакай, не мога да стигна с нищо. О, Такаши ли? Това е Такаши, е. Такаши е, но и... Тук беше онят с карбона, е. Такаши. Още нещо си. Дем. Е, добре, даваме на двама човек, тя отива на съвсем различно място. Какво става днес, къде човек? Айде. Айде. Мимон, да не мога да говори в момента, не? Той са го затрирам. Добре, добре. Наш. Браво. Мали. Къде е чипшот мастера? Къде е чипшот мастър на немската секс машина? За чипшота, да. Но ще ти ли кара трите го в VPG-то? Ммм. Пак ли тази, че ще си върви? Майко! Аз я дам да я даде на бека човек, той я дава на вратара. Какво се случва, бе? Червен. Кори. Добре. Ей. Е, бате, ти това не е истина. То също ти... беше голфа. Ма то, аз това си мисля, че ще бъде, реално. Малко остана просто на него. О. След малко ще изгубим стен. Много му лаги. Да. Браво. Не знам да тръгнем ли, да чакам ли. И не знам даже дали ще може да изграя матча, си ви кажа честно. Що е хвоста? Ами нали трябва да играем VPG? Ааа! Тук така го няма... Ей, да... Това да е? Е, отстига, бе! Биг чонг! Това цяло десет. Ех. Да се сложи втори номер с тяло дистанция. Да. Два метра сошел дистанция. Е, да е, ева. Е, човек много пасо бъркам днеска. Отправо някакъв ужас. Къде човек, те тия минават, цено съм... Те са на VPG, на кое место са? Да ви ще кажа на първо, да играме по-сериозно. Да. То между другото май, когато ние бъдерно, ако са били на първо место, да ги бихме, тогава играхме най-добра между другото. Оу... Те гледам, те първи нямат загуба. Не, имаше ние...
преди 3 или 4 мача, когато аз почнах да игра, първите ги бихме там. Един гол ли там, колко бихме, един 0 нещо такова. Те бяха първи, разбираш мисъл такъв. Тогава и не пазехме, че ги бихме. Ще не съм... Ето го Иванката. Тока. Малко сотко. Путинце. Ти най-много не заслужаш да се пуна. Не, гледам на кой да подам. Добре. А, Владко. Добре. Тук взадиш същите. Абе, човек, защо? Ми да, аз го държа по най, защото на това игра така. Е, това го. Чакай, момче! Чакай, момче! Хело, Франклин! Хело, Франклин! О, Франклин! Виж ти хуя раз ти, ме. Мора. Ей, са, айде, Ватко. Той Ватко се спана. Да. Е това, малко мобилизейшн. Чамо, с тен играхме ли с нощта, като гледам имато? Добре. И нева гибъп. Скоро гейн. Много бележи. Нева гибъп. Нищо, но... А, чакай. Чая, че тук стана да си ебе. Добре. Е, Здравко. Добре го премести, защото за малко да влезне. Бах, човек не мога. А ти мога да се обаждаш, брат. Той вкара два гола, човек, и вече край не мога да му кажа нищо. Най-доброто решение. Но така, то притисна малко путко. А, сега то спринта джуя. Е, бат, ти си не човек. Ти се ще вкарат. Да. Човек, писна ми всеки път рикошетите в тяга. Само докато каза не ми я подави ти тази топката, че беше назначен към него. Ванка, трябваше да продължиш, просто се опитвах да те освобода, да тръгне. Айде! Добре, ще той го иска. Майко. Шърш. Mm.
Съм най-вероятно, че му даде един жълт картон. Но... то е добре, че се е сгъл, ме. Не беше никакво браво да ти кажа. Браво. Айде, матко, стреляй веднага. Браво. Его е! Ето го е! Е, спрете се, ще ви свърши стамината, бе, шматки! Знаете, само някакви дрибъл финес да говоря, като игра фул чемпионс, аз не знам за какво говоря. Е, дрибън чемпион, е, това, дрибън шутовете си много важни. Е, ми даде. А, дрибъл финес, аз викам дрибъл финес! Страшен пас му дал късно. Ей го. Е! Стан, какво направи, бе? Един хаунт. Но толкова не има капитана. О. Ау. Давай да ти кажа, ако той не мога да играе, поне да качи става да направим матч, прямо. По-добре да направим 5 човека матч, отколкото нали, да не го играем изобщо. Не моля, колко трябва сме? 6? Еми, не сме толкова. Да, да ти казва, това е прич, поне колкото да сме там да го направим, ако... Браво, бе, Владо! Браво, Ванчо! Ява отзад малко аз да вкарам някого. На те. Не, добре, добре, така да загреш. Е, да. Ма си остави някой гол и за срещу тия след малко да чина. Четворка с гарнитура, дай да. Не си гърми всичките патрончета. Ех, гледай бе, човек. Знам, аз затова и не очаквах, че ми дадеш. Браво. Е, това е. Дайте му пак за пети. Айде, Стан, ти си, браво. Влади имаш много нагоре. Добре. Той ги бута, човек, за лакви, за всичко, бе. Ема ти мръсник. Ема ти мръсник. Ти кеч ли играеш, бе? Мраво, Ватко. Това беше хубав гол. Да. Толкова така се отида. Браво. Поне, ако не е друго, поне беме резултатни. Да. Макар че пак много ни върза. Малко е лъжлив този резултат, да ви кажа. Важна победата. Тебе, то е важно, ама... Да, тук казва кобрата, продължаваме напред. Пас, пас му кар! Ей, бро. Ай, са, си грани сте? От коя държава са тема и други? Ти че? Значи, ще го призна, когато 4 удара има 5 гола. Да, бе. Где ще да ги куста? Е, спор няма. Да. Чак, че нещо трябва майка. Какво стана? Те избете кушките да нали, значи. Защото нали две кушки стрижи.
Инче, да, я звучу, мне как так надо еще. Бразильская по возможности. А по всем тука? Сейчас я не пристала туда. Ими грамот поискаш. Чакай, че грамна някаква кружка там. Да, всичко съм си служил, бе. Просто съм ми се клевал, бе. Топлый привет. До края на месеца наистина вече окончателно ще дойде, ще има кепчър карта да мога да отварям награни на всички. Като проф, простримарите, като Краси и като Станислав и като останалите. Да, ще си направя стъпа точно както се трябва. Трябваше да си купа друго охлаждане за процесор обаче. Се оказа, че не става това, което си бе харесал. Обаче видеокарта ще чакам още. Най-рано март месец, по некое време към края. Бенжамен Паварев карал за тъпите нюхинци, бе. Да. Няма. Как завършка да ги е? Единено за нюхинци. Бъвчите Барса бех един от преди такова, които направи. Какво му сияла? Да, явно не знаеш. Но нищо. Почваме ли, ам? Арамчета. Кебах и хърватите. Сборная команда. А, наши на по-яко българските лове.
Интимните ли, ма? Готово. Интимните прически. Интимни прически, да? Бао. А рамчета? Ако е такова глава? Защото е здрав по това, ма? Малко стретинг. О, майко. Това не го чакам. Мале и то, наверно, цяло. Аз започвам от... Нищо е брал стан, така трябваше от аз не ще да мога спа. Ето, ще бе и засада, то отеше точно. Абе, не се знае. Мрао, Латко, така ти искам. Ма ти ги вижте как се... Ара, Лисо, какво правиш, бе, човек? Леле, глупо. Ето, това ти удари... Не, те ударите с глава, тук са да си ебе, майко. Отгоре? Не, горе, ама... Там. Ерите, ама пред, защото просто ме страга да дам къс. От снощи... Браво, Ватко. Айде, момчето. Еми не, те ти е доста до... Браво, добре нищо. Добре така. Тия пичове много хубаво се движат, обаче. Забелязате ли? Не е за сада. Не, не е за сада, не е за сада. Аз не го оцелих просто. Не, аз не го оцелих. То това стана работа. Това го си е мой. Ако го бех нацелил... Не знам как успява да го направя, човек. Какво ти застана и с тяло ли вече? Трябваше да дадеш нагора просто. Седничко. А, искам да дам на ванката, бе, човек. С тия глупости, бе, да еба тия посоки. Гледай, братле, тя ми забие между краката, утли се. Е, виж какво става срата жълто. Ай са. Центрирай вод. Е, сега трябваше да я подадеш, не да я стреляш. Трябваше да празна. Нищо. Некво финче тук се опитаме да се получи. Нищо, голяма работа е. Стан покри за седата, брат. Няма. Еми, моя ходи така, не знам що. Не му давам. Да.
стигаш. Зача до. Много. Да, не бях с гръб в това спорта. Е, бат, стига, бе! Ех, това е така, ама... Ти умре ли центриране, но изключително дразнищо, човек. Така се движат по 6-7 човека назад. Право вратител. Аз извинявай, Иванка, но те виж как пак да дам на себе бам, обаче това нещо. Това просто не ще да подава, браво. Гледай бе, човек, давам я назад. Гледай. Не се получава абсолютно нищо, човек. Мале, как изпадахме там двамата, братче. Те, ба, ти съм тия ни прат смешни шаревна. Ай, че стоиш по време. Ами... Ама не те направят така... Ти си в тъч, ти си в тъч, няма смисъл. Майка му стара. Кой темат, колко назади притежението е за нас? Ми супер странно. Имаш едно пожар. Добро контрол трябва да е. Никой няма в центъра, човек. Аз стоям към него. Бро. Добре, да. Чай малко. Ще не мога. Давай, давай с него, давай с него. Стам влизай с него. Добре. Браво. Ара, Ванк, убивай го са. Нищо, нищо, нищо.
Са мен гонят. Фуй, те пах ще чета аз. Не, ще ми фане... Да. Че се опитам, правя някакви пасове, но така му ги правя тия пасове, че направо... То как се спрял, братле, без диск. Нещо там да се сблъскат, не моля. Деца, как бавят време? Ба, човек. Е, вратар. Откачен вратар. Дай се на контратака, добра. Ай, батко, ти си мой томче. Бра, още и път. Та, не трябваше така да си я повериш. Нищо, нищо, нищо. А, ватко, то те изнесе, братле. Добре, спада център. Влизам, влизам. Прибива го направо. А, така. Ще дава горе, внимайте. Браво. Давай, бъднак. И трябваше да го изведете него. Ааа, само беше сам. Гей, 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 гей. Гледай, бе, брат. Аз имам по. Давай, давай, аз ще ида нагоре. Горе, горе, горе. Браво. Чакай, че ние голема с тебе комбина тук долу напрехме. Ти му влизаш, аз взимам топката и тича на некъде и викам, ба, толкова, що не ми дам топката, па съм с нея, няма проблем. Ужас. Бе, за реконекшена ме вкарат в боя, мани бе, човек. Мааааа. Какво? За винтерата ме вкара от мача. О, майко. Без думи. Damn. Те ли на матч играхме по-добре от тях?
Ти играл ми за дивизия? Не, аз ти си направи иконата и да си направи точките на Райлс. Другите си играл ли? Ето само нулата, ето да се опита да я стреляш. Не, нищо, аз просто си говорим сам. Защото друг път я даваш пък... Ах, то каква вина съди тук, бати, дай сега те е беме да има. Сваля гащата, бе. Не е вина. Сега ще си платиш. Давай, пускай. Не бе, има си положение, в което е хубаво да си го отиграе той, има си положение, в което е хубаво да е по адеса. Да. Еми да, да, ние затова ти казахме още тогава, като преди да стреляш, нали, че е хубаво да подадеш, пък вече ти си решаваш. Не, не, не. Ма то нямаше пасове, човек. То просто не може да се получи. Ти я даваш и тя... Просто... Бегахме по-добре през целия матч. Съгласен съм. Но просто не се получи работа, човек. Просто нямахме късмет, си ви кажа честно. Еми толкова, да, няма късмет и това не ще да довлед тъпто толкова, човек. Фула направи сега, бати. Пък те си играха 11 човека от тези, не знам. Да, освен вратаря. Да, той ще прича те игра напред и назад до те и те се движиха доста добре, ако те си го няма. Е, колко е то умрелия облаго е, човек? Аз съм същия на Ultimate Team. Какъв ми тоз? Сенсей, седем! Какво правите с тя облача? Силан ти, силан! Да, фак. Добре, пълно тогава слушам седмица. Какво прави, човек? Мани.
Една в момента ми идва да си чупя джойстика. Саше с това да беше го. Беше добре, само че друго да беше. Пър Саше си 9-4 Роналдо, само от тази кампака. Да, да ги връщам. Баш тебе крък ще я бие. Моя. Пичко заминават. Не, то напред просто пасовете. Или избързваме, или просто не си я подаваме на време. Трябва малко по-спокойно, пичко ще наред. И че по някой път много хубаво си разиграта напред, но... Финалното вече. Да, да. И да, още за това. Добре, значи какво остана само да направим? Руни го оставихме, спасихме го, Смятай, 8-3 трябва да направим. Няма за сега, давай. Браво. Ето че герой от бяла статина отново отбелязва. Ма че малко ти ли вкара? Ей, верно. Аз искам, че те това вкара. Абе, едно е също. Направи асистенция. Разбрахте се, окей. Тинчо, България, къде живееш? Значи, като се засила. Азък съм от Черна Слатина. Значи... А, не трябваше отново. Та вечер много голова вкара, не трябва повече. Yes, baby. Та бе, колко отбор имате, че вдаря ето поле... ДСК... Пирето... Не, верно е, невероятно карта. Колко евро? Давай го взем да си това е. Е, да. Ще ме интересно трябва към слава с две кои са.
Не, аз просто тръгнах да тънка. Нещо гледам, че тако ме. Викам, да я се включа в атаката. Ей, бе. Дай една новица, покажи се. Пак ти теглите награди от кучен пес Division 8. Нито един локаут. А, па много малко. Не, един гулит. Perfect, you should have. Zlata rezerva. На ката. Това ти е проблема. Като на ката си спомняме за, за краси. Не бе, тя е хубава карта, принцип, просто не мет. Сетих се за краси, кагава на ката, избери всички японци. Where is this? Where is this? Where is this? Я па ти! Я па ти! Ах! Ах! Бразилско крило пакнах! Кутиня! Гаринче! Гаринче, гаринче! Добре, колко вера? 52, да, да. Трябваше да бъде това, трябваше да бъде ронката, ама... Перфектен човек! А, ронката трябваше, бе, ронката трябваше да бе, да бе. Чуй, така се възбуди. Да, бе, да. Да. Ма то кама пак ще ми свърши работа, мен. Даже мисля, че е по-добре? Не, не. Правим си я, правим така на ронката. Аз на ронката миналото година на 8 го ирах, направо ги прибих като куче. От едната страна ронката, от другата страна на Имар Кенни Далглиш по средата с Бен Йедер. И после какво беше още дошло. Некво му пак някакво извращение дойде в отбора. Аз като се върна пред за всичко ще го игра така. В смисъл ще сме на позиция. Да, той пицата не е зле. Само връзка имаш. Добре, е. Айо гърничета. За отбора. И сега какво? На Сейнт Максимум му исти на мястото. Музик, че... Музик, че 300 така. Между другото, днешно на Division Round Ser 3 и EL3 нещо оставаше, там роботи ми играеха.
Той даже напред скача. Куспа. Кърси я. Гледат къде е проба. Ай, сади. Обаче, като гледам екипите, ми напомня... Ма, ей, ще ти еба мамата. Ми напомня за че да ретро поля. Вижте екип. Ха? Ти отлично. И аз също. Бах ти, вегетарианец. Не знам, маняк. Ще играем ли още? Бачи ти, че Каров прави раздаване ли вънка? Да, там от града сигурно го спонсорира. Да, да, лошо няма. Не, запишах. Аз затагнах. Много ясно е, даже точките ще ги спечелим, е. Награда бяга някакви точки, да знам. А, да да играеш. Ми и аз. Не, аз разбрах, че ще бъдат FIFA повече. Аз за това се записах, бе. Я си ми върнете парите, я си ми върнете парите. Е, че той е 1 800 000, бе, то дърва. Гаричето. Добре. Ми задавам каква 3 милиона, да го имам. Значи колко ми сте отбора така? 15 милиона. Е, супер. Масен максимум. 15 милиона. Да. Е, той МБП-то ми е 7 милиона и нещо. Мисля, че така... Ама ти кой МБП имаш? Ти му да я рим. Значи, МБП-то е... Да. 7200 МБП-то, милион и, да, антрейдъл, 1 100 000 е Дел Пьеро, 1 000 000 е Рибери, 1 400 000 е Буана, 330 Сейнт Максимин, човек. На мен целият отбор ми е само за Зидан, където и Роналдо оправят отбора. На секундата, човек, на секундата, прозаминаш. Това не е ли добър? Добър е, човек, аз имам много гласна. Да. Не, зад кой е турното устройство? Също ти какво го имам с Умбапито вече. Значи това само игра съм само Rivals и Weekend League с него за 84 мача, имам 167 гола и 77 асиста. Направо ги прибивам. Аз склад батълс на аматюрна игра. Ти само на... Къде съм играл, бе, Дарвар? С силварите да си вземат пакетите, бълумен приятелю. Играх с силвари. Не, аз му не съм го приемежу. Аз не че 500 гол и направих там.
Трябва да се една, не занимава. А да, от плеер пиковете бях пакнал веднъж 8-4 плюс плеер пикове Бензема, 9-2. Бах, ти ще има така на хит блайнерс. Значи Депая можех да го фура без да се замислям то дарвар нещастен. Пулишик не ми харесва. Яд ме, че с Алесандрин ли държа или Рашвард? Не, мамайка. Нямаше Рашвард. Не знам, макви рефлекс има. Спасихме и рунката, то остана само от high rated картите. Ба, Люкарнан Дес много ми се играе с него човека. Ми... Принципно играх първата уикенд ли, преди ми се падне ЛП, го рех централа направо, направо ми е бах путката майна, сега го играх криво. Играме приендли матч, ако искаш. Да? Няма проблем. Мали, цяло не върви конекшена зле, че. Ах, ти какво очакваш, да върви добре ли? А не смисъл да не е толкова много зле. Бе, ти е винет. Бах, ти педава. Не, това да не, ма не е стримърчето обаче. Със сигурност не е стримъра. Те му слагат финишър. Що му слагат финишър? Защото ще му дигна Джайл и ще стане по-джайл. И дриблинга ще му стане 99. Затова ли е бе педали? Не мога ти гарантирам нищо, човек. И сега, какво стана аз на свитата система, Гарин чека да го игра сега? Втори нападател... Какви са ножите? Добре... Бо! Обаче ти на това... Батко... Батко Рибери ще мине халф. Гринчета ще трябва. Ей, толкова е рако не го дигни. Остана! Ти да тус нашия приятел Марти. Добре, сега бъркам съдията за техен играч. Ти, коя минутата на този прокуб, бе? Коя минутата? 35-та. Е, значи мога да направим мач на бързо. Май, що да ти за хил едно и ер едно. Уши игра също двама маняци, супер. Що не сега правиш да играе само срещу соло? Иха, Кристиано Роналдо, червен пик, 9-3 и 9-2 Неймар червен пик. Вие нямате червени пикове. Пендали. А да, елите. Ох, елит. Много зами е елито. Това е бак ти лакера. Има... Колашина се къв беше, не, къв беше, крилото ми. Не, то къв... Колушевски, да. Аз па Колашина, айде. Ева. На клавиатурата. Е, ба, ти изрубя. На крак. Да, знаеш ли като пръдне през нощта и напрочо го изгонат. Ти пръцкаш ли вечерно време докато спиш, Владо? О, майко, на дивана, брат. Уц. На пръцкане. Ей, аз.
Не, не да се опаква нищо. Да, то на, на парфюма на, на парфюма на Антонио Бандерас, да, да. Добре. Хубаво се защитавате, хубаво се защитавате. Хубаво защитавате, тя защитавате. Е, това е защото държи на тъйто обич. Па ти какво? Ти играеш шиф по цял вечер. Ми ще ви обръща внимание, бе. Я марш веднага. Абе, не го защитавай, бе, не го защитавай ти, бе. Престанете го защитават тоя Владо, бе. Абе, няма значение дали е така, няма го защитават. Не, бе, ти просто се опитваш да играеш, ти не играеш. GTP ще да играеш. Да, искам. Искам, искам много. Като ще бъдеш, ще бъдеш конника без глава, ли? Кристиано Роналдо. Аз ще ги залъжа, ще тя дам на тебе, после покрай тебе. Всичко преседено. А какъв то пак не мишката човек. Дай бе, ти? Ай са. Вамос! Кой го казва? Владо, Владо, я си броколит. Не бе, не си признаеш по някой път, ама е. Никой не си признава всички грешки, така че... Е, бате... Тия с първия си удар във вратата ни вкараха гол. И бам! Бам и хуя му Янко. Лозовата коса педалска е бана. Чут нямаш розова прическа. Браво бе, Гаринчета, ао, Гаринчета, много смъртоносно с наказателното поле. Браво, браво. Ти си.
Естествено, като видя Бразилия, се оплаши. Майка пака. Ей, къс съм все тиста. Не, брат, не де. А те са двама, бе, аз... Аз защо си говоря, че този един къде са двама? Тому вече няма никакви си. И все ботова. Добре, Гаринча, браво. Добре, добре. Поне ще ми бъде интересна лигата. Да го тествам. Добре. Ми ще направя с Димката един нов френд и ще го направим. Тя ли няма си ляш рамса или... Не, не, братле. Не дейте мръсни италианчета долни. Които се държите... Ти моля се италианци да ни играят мръсни. Гледай! Това е рано, къде го натискам задно себе едно. Ева си. Много яко човек. Исус, много ме кефи това, особено апа като Рубен, дете с ръчичката стила Т-рекс се еротич. Трябва да се му еба и давачата на Рубен. Не, Рубен е направен добре карта, нищо че е сакат. Не, аз с квадрата ли иска? Лезно говоря. Да. Майко. Ти па, постоянно ли вкараш по 3 гола, бе? Лузър. Абе, не те така. Играваме френдли матч? Да, само да свърша с 60-70 минути съм човек. Не, сега ще го набрам. Че ги убием, ба! Аз съм сигурен, че си казва даже още по-зубни неща. Нормално викаш да е говорил, че е това.
Мен ми викаха да влизам, аз вика, а тя не е мой град, не я влизам. Аре, Веронка, да го набия в дупенцо ти сладко. Е, го ще да правим една колп игра. Аз съм се сейф туре, сега свърши. Чек само. Шикъв го ми в крах. Шикъв го ми в крах. Проще на бро. Значи е петелева да кажеш, примерно мога случи. Нали като виж залепнали са. Ама нали ги намирате ги, тя един вид ги брой, давай фактурата, всичко го точно то. Извинявай, разликата от 400 1005 лева е огромна, ти са били българи да е. Бегайте, гадни мръсни. Бе, това е гадно. 33 точки. Коя е мината си? Проща съм тук. Тук ще свърших.
На кой отбор ще играем? Пусто, а? Не, это у нас только дых. Че это теперь? Ти на куп. Не бе, аз на такова, нали? Да такова френди да направим. Oh. И да... Ай, то ми писа после да си изиграе матч с него. Оф, за тоя турнир е ваш, трябва да дам. Е, нас. Не мога ти кажа колко играчи от не съм играл никога с тях. Ти са такъв, не, поне деца кажа някакво инфо да давам, а то не мога инфо да дам. Май ние тука колко падам, представи си в Суперлигата какво ще. Това Суперлига, не? Пратил съм ти какво. Кога другия сезон? А, получи ли такова поканата? Добре, тук виждам Лингар, Тансо, Фати. Чакай, да получи ли, а Вадим, получи ли това поканата? Не. Ние трябва да затворим FIFA-та и да я пуснем на ноутбук.